какво да говорим, ако има само машинно гласуване? Тогава БСП има такъв народ, общо ще има 2%. Общо. Ще се поделят по един. То, между другото, Тошко Йорданов пред Кристияна заяви увереност, че още дълго време ще бъде депутат. На какво се дължи тази увереност? Ми е много интересно, при положение, че бивши им колега Иво Сиромахов, който ги разкритикува, меко казано, събра 95 000 лайка на публикацията си. Аз такова нещо не съм виждал в българския Фейсбук. А това е гати социологията. 95 хиляди? Да, 94 хиляди нещо, може би вече са 95 хиляди. Нали? Сега, за всички, които работят с социални мрежи, знаят това какво е. Това е чудовищно. Това означава, че всеки български гражданин го е видял. А той, човека, Сиромахов, обикновено получава между 1500 и 2000 лайка, той пише забавни неща там и така. Тук 95 хиляди. Защото ИТН се превърнаха в символ на предателството. Те се превърнаха в символ на политическото предателство, лицемерие и арогантност. 3 в едно. Те не просто предадоха избирателите си, не просто лъгаха и мазаха след това, но и накрая арогантно и нагло казаха: да, излъгахме, ви гледайте си работа. И пак ще влезем в парламента. Но това няма как да се прости. Добре. ИТН умря.